Уважаеми зрители, сега тема с продължение следва в предаването, след като преди малко в централната емисия новини ви показахме репортаж за една книга. Сега малко по-подробно, защото наистина става въпрос за една интересна тема и кауза, разбира се. Писателят Кристина Палазова Димитрова представи в Шумен своята книга «Разкази от корена». Най-новото произведение на разследващият полицай Палазова Димитрова е създадено с мисия. А именно, всички средства от нейната продажба се даряват на фонд Искам бебе, за да бъдат подпомогнати двойки с репродуктивни проблеми. Една изключително благородна кауза. Подробен, разширен репортаж сега по темата. Благодарение на колегата Лилия Вълкова. Вижте. Сърцето на Родопите пренесе в Шумен Кристина Палазова с представянето на своята книга «Разкази от корена». Затова и помогнаха и двете й деца – Стоян и Блага Димитрови. Трисни калинке, да тропни ме, да са пука душмани. За какво се разказва в книгата? Книгата «Разкази от корена» е посветена на родопите, на една отколешна действителност, в която думи като прошка, дълг, честолюбие, дружба имат стойност. Също така, те са 39 разказа, които съм събирала един по един, като едни парченца от родопите. Има и няколко разказа, които са посветени на другия ми род, тъй като смятам, че човек е едно цяло и той има две криле от един и от другия род и те го правят цялостен, оцелостяват същността му. Но в голямата си част родопски разкази, събирала съм ги от посветени са на село Чокманово, където са моите корени от страната на майка ми и по-конкретно Хаджи Ангел Ников Каишев, който е построил, ето тук виждате на горицата, църквата Свети Архангел, със свои средства я построява до груб строеж и прави сторва още много добрини за хората в селото. Въобще такива са били българите едно време. Те са, не са пилели на хаузните си, а са живели с мисъл за общността си. Той освен това в дома си имал и българско училище. Условил, така се казва, назначил учители, които учили всичките му шестима сина и не само на всички чокмански първенци на българско четмо и писмо, за да не се учат на гръцки. Така че той е бил един виден родолюбец, построил и предверието в първата чокманска църква Свети Илия, прекарал е вода в селото, в долната чокманска махала и аз се вдъхнових от делото му, защото видях, че всъщност не е достатъчно да сме взряни в битието си. Е хубаво да правим нещо за социума, за тези около нас и в крайна сметка да сме пример пък на потомците си и да запалваме светлинка напред във времето, така както той Свети Хаджи Ангел е сторил за нас с тази църква и с многото си добрини. Смятам, че трябва да отклоним погледа си от нашата същност, от нашето битие и да живеем всеки ден с мисъл да оставим не просто следи, а дълбоки бръзди след себе си. Това го разбрах, може би малко късничко, по време на пандемията, когато имах време да насоча взор към ударите на сърцето си и, и чук шепот от миналото. А защо точно тази книга? Селото се казва Чокманово, много близко е до Смолян и до Смилян. Хаджи Ангел Каишев умира 1885 година и е погребен в двора на тази черква, защото тя е мисията, делото на живота му. Но в книгата няма само родови истории, а и всъщност има истории, които също аз съм преживяла и са посветени на майчинството, на темата на осиновяването, тъй като аз самата минах през трудния път за майчинството и книгата всъщност е с мисия всички средства от продажбата и дарявам на фондация Искам бебе, тъй като през далечната 2012 година, когато в моя тунел беше най-тъмно, те ми подадоха ръка и ме подкрепиха с психологическа помощ, безвъзмездно. И аз реших, че бидейки майка към днешно време,
11 години по-късно, е редно да върна даровете на Вселената. Аз съм ги нарекла моите дарове от праскови в един разказ мой, който е поместен в книгата «Дар от праскови». И всъщност за това го правя. Просто реших да пусна дара си на хляба си по водите. И ако може друга двойка да зачене преживее вашето щастие. Моето щастие, да, тъй като аз имам едно детенце по дар, другото по кръв, както се казва. И смятам, че е важно да се говори за тези теми, които може би са табу, хората не искат да говорят или пък такова е било възпитанието ни, но смятам, че когато говорим за тези неща, за осиновяването, за трудностите при зачатието, все повече хора се осмеляват да говорят нормално за тези теми, защото те наистина са нещо нормално в бита ни. И самите деца, които са осиновени, също го приемат за нещо нормално. Дори напротив, смятам, че осиновителите е редно и следва да се гордеят. Точно това каза и мъжа ми, че това е най-хубавото нещо, което сме правили и че, и че той се гордее. И аз наистина в момента, в който ми го каза, дигна главата си много високо. И имаме едно прекрасно семейство, цветно. Та някои от разказите са и за това. И съчетани с мисията, мисля, че се получи една магична книга, която хем полива корените и миналото, хем пък от друга страна средствата от нея са посветени пък да се роди една бъдеща душичка, да намери своите родители. И така всичко се оцелостява, става, кръгът се затваря и, както казвам, се превръща в безкрайност. И може би затова е тази магия и това вълшебство, което носи книгата със себе си. Как точно събирахте историите? Разкажете ни малко от кухнята, така да се каже. Да, разбира се. Пътя беше много интересен, много вълнуващ за мен, защото те наистина са като една броеница всички истории. Зранце по зранце съм ги събирала. От книгите, историческите книги за село Чокманово, съм събирала тези истории, съм се вдъхновявала, но съм ги доразвивала художествено. Тези книги са писани в период на 50 години и бих казала, че са научни трудове. Срещала съм се с различни хора, с един от съставителите на книгите, която той, за съжаление, почина, но имахме една вълшебна среща. Той беше като посланник от миналото, който ми подаде ръка и ми разказа доста неща. Освен това, мои познати, имам приятелка от Златоград. Един от разказите се казва «Кому съм дадена» по история, която се е случила в Златоград, но аз, разбира се, тя ми разказва три изречения, аз ги доразвивам художествено и се получава наистина много интересно. Други, както казах, аз съм ги преживяла. Трети, просто перото само започна да... Ръката ми започна сама да се движи, защото като разказа си Бел, например, който е посветен на една жена с друга вяра, но която пък дарява цялото си имущество на църквата, защото живее самотно в едно християнско селце. И всъщност историите сами ме намираха. И няма нищо случайно в това, защото смятам, че каквото трябваше да излезне на бял свят, само ме намери и се превърна като едно пътуване в магичната гора. За всеки разказ се увличах все повече и повече и се получи... успях да почета корените си, успях да открия родовото си предназначение, а именно да пиша, да разказвам истории, но не само за моя род, а и такива случили се по земята българска, най-вече в родопите. Използвам съм родопски диалект на места, но не за да затрудня читателя, напротив. Той е използван пестеливо диалект, пояснение навсякъде, за да покажа на хората, че трябва да сме пазители на българщината, на българския дух и слово, и че всъщност е много ценно да децата ни да знаят какво е бурилка или заправене на масло, какво значи да се разтожим, какво значи пататник, клин. Това всичко е част от нашата българщина и от генетичната памет на народа ни. И в този смисъл и съм много щастлива, че съм успяла да съхраня и да предам едни родопски думи напред във времето. Къде да намерим вашата книга? Как може да се здобием с нея? Книгата може да бъде закупена от мен, но вече има и в книжарниците на Сиела, всички книжарници на Сиела, също в онлайн магазина на Сиела, също така в София, на няколко места, на моята страница във Фейсбук съм обявила къде. Книжката върви с едно магично ключе, което е лично за всеки човек, който е закупил книжката и не само, защото аз ги подарявам, но тези
ключете са с идеята да, ето тук, както виждате, ключа е вплетен в корените, да отключим вратата към миналото, защото всички имаме нужда да разбереме кои сме, чии сме, откъде сме. Всъщност това е много важно за българина. Ние не сме просто самостоятелни електрони в пространството, да принадлежим на нашето родово дърво. И в миналото са скрити много отговори, които ни вълнуват в настоящето за нашия живот. Също така, с това ключе ми се иска да отключим вратата, портата към наши скрити дарове, възможности, да живеем цветно, да живеем динамично, да живеем с очи отворени за знаците по пътя ни. И това, че сме, да кажем, аз както съм разследващ полицай, не значи, че не мога да пиша. Аз миналата година съм и психолог. Има хора, които рисуват прекрасно, а са счетоводители. Не бива да се спират само в едно поприще, а да живеят магично, както и Хаджи Ангел е живял, и всички ние от потомците му имаме парченца от неговата същност. Така ми се иска всеки от нас да бъде богата, всъщност да усети даровете, които Вселената му е дала, и да ги развие и да ги дари на, като послание на останалите. Това ми се иска да предам с голяма убеденост на читателите, защото аз го изпитах на гърба си, че когато почетем корена, той ни влива сили и ни дава възможност за да разберем кои сме. Но първо трябва да ги полеем, за да разберем кои сме и да поемем по пътя си със своите дарби и предназначения, които носим и са закодирани в нас.